правя още едно видео, защото аз чудех дали записвам. Явно се окаже, че да. Но да, хайде. Просто... И сега къде да... Опа, чуди се дали ще съм чудовището или не, или после ще ми се пяща. Няма съм чудовището явно. Хора, докато съм в тази игра, искам да ви питам едно нещо. Кое предпочитате? Револвър или пистолет? И кажете честно. И хора, докато съм в тази игра, може ли да ми кажете как да се вземем безплатни робъкси? Да, аз съм момче на 10 години. И сега... Така... Хора, моля ви се, кажете ми къде си взема безплатни робъкси. Защото... Само вижте ми скина. Ужасен ли е? Ужасен е. Буквално не съм виждал по-грозен скин. Ще ми праста робъкси. Ама нито ми знаеше профила, нито явно. Катушка. Моят профил се казва вече Грейвън Ловеца, ама няма майче да го издига. Ама ако искате ми последвайте. Ма това предишните ми профили ги бяха бамнати. Така че няма да гледате видеа на него сам, така че да, ще гледам видеа. Поне докато не стана на 11. Да, който иска да играе с мене, така, може да... Удобно.
Айде хора, чао! И до нови срещи!